Здравейте, днес ще ти покажа как се копира дистанционно на Хьорман 868 МГц старата частота. Имаме работещо дистанционно, което работи с този приемник. Ето, при натискане. Когато вземете новото дистанционно, трябва да го вкарате в режим на програмиране. А той е следният. Задържате двата бутона, докато светне лампичката, след което десният бутон е 1, 2, 3, 4. Почва да мига, взимате работещото дистанционно, натискате му бутона, избирате желан бутон, който искате да програмирате, след което почне да свети по този начин, вече е взело кода. Ето старото, ето новото.